Аз, например, от малка винаги съм обичала много домашни животни и във времето, в което живеех на село, мъкнех котки от всякъде и подлудявах баба ми и тято ми, включително и майка ми. Обаче аз много обичах да имам някакви животни. Сега, когато също правя тази практика днес, ще седна да я направя. Разбира се, няма да мога да си спомня всички имена на моите домашни любимци, защото те са супер много. Имала съм хамстери, папагали, костенурки, тритони, кучета, котки и няколко гълъба, които реших накрая да пусна на свобода. Но всички те ще влязат в моя списък на благодарността днес, защото те са ми помагали, учили са ме на нещо и са ми били един такъв разкошен отдушник, разкошни помощници да стоваря напрежението, без да има допълнителна конфронтация.